Правило 4. Превърнете потребителите в последователи, а не само в клиенти. Това е една от най-важните стратегии на Apple – да накарате потребителя да иска да препоръча марката, без да му се плаща за това. Подобно на други емблематични марки като Harley Davidson, страхотната компания за мотоциклети, която не просто продава мотоциклети, а по-скоро субкултура и начин на живот. Потребителите на Apple са защитници, спонсори и фенове на марката. Виждали сме го в класическата битка между дизайнери, кое е по-добро за работа с графичен дизайн – Mac или PC. Потребителите на iPhone проповядват, че това е единствената опция за мобилни телефони през цялото време. Потребителите на Apple са като общество, което представлява цял един начин на мислене, едно ново поколение и мисия, която е по-голяма и от тях самите. Те са част от екипа и разбират визията на компанията. В книгата «Какво направи Стив Джобс толкова успешен» ще ти разкрием още от доказаните принципи и методи, които създателят на Apple прилагал с години по пътя си към върха.